Добрый вечер, уважаемые зрители. Следва турнира Крайна Ринга. Линга. Всеки матч е различен. Така, виждаме първия матч в Краля на Ринга ще е болката Брок Леснер срещу Биг Шоу и ECW стил. Кеча, вашата къща. Та интера, баше стигна. И така, на класическата къща излиза болката. Оф! А който не помни, болката нещо малко му се беше случило. С Бади Петър Рам. Малко се изпиде расти болката. Завръща се! Те имаха фют на време. Вижка шапка, помня това беше шапка. Дожи да се жетува. И какъв полет в праза, лош човек. Започва матча. Виж феновете. Болката веднага са втурна обаче. Не си мъка фаска. Какво ще прави? О, Биг Шоу, дръжда! Предава го, предава го. Айде, би го на биле, биле. Прави скрудж оба. Не, вика, дали мога? Биг Шоу вика не. Това го загази обаче, няма. О, болката много опи. Да, ама не. Какво ще го прави? Какво ще има тука? О, големия крак. Вънка. О, вика не. Аре, по-бързо бе, той докат влезе. Не говорят на хмалята. О! Къде що? Три години. О, бълга! Бълга го метна. Не, бълката, да, да. Не, бълка, Биг Шоу. Той ще ходи, хайде да спомню. What? Той докат посег на бълката излезе на ринга. Кога е това? Как ви говори? Бухера. Не правиш, бе? Може го дисквалифицирате, рач. Ева, съдята, няма бараш. Бог ти сами така. Бог ти гари, бе? Ела, бе, гари, бе. О, докато лезе... Нема, хай са. Я са дебят! За кой ти пиши туфас, ти пак контрираш, бе? Да фай, бе! О! То пък бахте за силката беше това. О, не, тък му ще има тукат. О, пак го метна, пак го метна. Теле раз. Къде отива болката? Леснер не, Леснер не. Къде отива болката? Това вика, махай се за дел. What? Да, фак. Бог, тот кач. Биг Шоу. Бум! И му взе половината лайв спа. О. О! Махай са, мал бара е показа. То бараш показа. Лепитко то ще направя. Кога е това бе? Това виж тук лекс, бе. Няма, да, ама. Хайде пак. Пак ли бе? Той ръката ли му бра... Поро брек! Той смазва въжето при това гляда. Очукна. И зачерви картоната. Направя зачерви. Ох, вам се изправи вече. Не мой повече. Биг Шоу не мой повече. Биг Шоу мъртъв. Мъртвеца прави. Не съм само гледал. Не, вика не. О, и той вика не! И той вика не! До кога? О! Не! Уоу! И той вика не! А тук е уважаем, че става много напечен. Много напечен, да. Само ние си вика. Ох, явно го! То Леснер, верно малко така стана Леснер. Ко стана? Ко стана, бе? Ко стана, бе? Прари, ама ще... Ставай, бе. Къде щастник. О! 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 Фана го за гушта. Не! А, не го фана за гушта. О! Най-напечения матч, който съм. Блок! Блок! О! Дигна го. За мадията. Цопна го. И припадна. Ти направ. Умре. Двамата са мъртви. А, такъв матч между двама гиганти не съм виждал. Просто. О! Куш прави? О, кой е това? Бомба! Бомба на батраса! О, дига на три бомба! Ще го дига! Пляс! Ще бъде трета! Има трета! Каква бомба! Бам! Аз как го завъртя! О, контрира! Бам! Бах.
Борно и прикладно. Справишься, нещастник. Уважайся. Ну, понеса. Оо, пригорно. Ага, не го пригорно. Опа, не стана. Чек, устана, то са заседуши на клестиса. Мятам му сам въжет. Кво направи то? Кво направи то? Кво направи Брок Леснера? Не, а така нещастна. Това не е великия матч, който. Оооо! Хвана го! И го цопна. Робрик! Бууу! Ставай, бе. Кво виждам? Ват? Кво стана, а? Направи финишер са и сра. Махай са! Махай са! Махай са! О! Бом! Контрира! Как се гледат? Не! Не! Повика не! Ооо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 . Кива как дават са мъртви обаче. Да. Никой не е кощ танк там мъч. Охо, то са готи. Пак ли бе? Бум! И го бреш това е! Бак! Ти читваш е, ай качи я. Шира. Едно! Две! Три! Биг Шоу, бичай! Ай, бати, брутания матч, имаш е 100 брата, 100 брата! Той Биг Шоу контрира всеки финишер на Бокта. Бокта не спя да го напи... Не? Виж го, се разреви! Да? Се разреви, къде ме опи, роди Бокта! Уважаеми си ви, очеквайте следващия ваш на кралското... Не, не, кралското не, не, краля на ринга! Довиждане!